Ние ще говорим, доколкото разбрах предварителен разговор с тебе, и за демография. Ще говорим за покупателна способност, ще поговорим, предполагам, и за себестойност на строителството. Има странности тук, особено отчитайки демографията в България. Е странно защо пазара на недвижими имоти върви все пак с толкова положителни трендове, но когато говорим за спад, трябва да се запитаме, спадаме от какво? Okay. Спрямо какво? Ами спадаме спрямо постигнатите резултати, т.е. постигнатите сделки в и цени на имотите в 2022 година. Никой не може да ви каже какво ще се случи след 12 месеца. Здравейте в епизод номер 174 на Следващото ниво, Щелян и Георги. Днес имам удоволствието да приветствам управителят на Arco Real Estate, Евгений Василев. Евгений, здравей, много ми е приятно, че си ми на гости, добре дошъл. Здрасти, Жоро. Благодаря ти, че прие поканата в твоя заед график. Има много интересни въпроси, които ще обсъдим днес с аудиторията. С най-голямо удоволствие. Чудесно, радвам се. Преди да започнем, бих искал да се извиня на аудиторията, че ще стартирам с един малко по-дълъг контекст. Тоест да вкараме рамката на днешния ни разговор, в който ще си говорим за това да се опитаме да разчетем малко по-добре пазара, за това, което мина и това, което предстои през 2024 година. Затова ще започна с малко цифри, извинявам се наистина и на теб и на аудиторията, но уважаеми приятели, ще отворя така разговора ни с малко данни за 2023 година, 2022 година, за да можем да стъпим на тях и с Евгений да развиеме оттам нататък някои тези и антитези, може би, не се знае. Нямаме предварителен сценарий, което е най-интересното. Сделките за 2023 година за страната са 215 507 броя. За сравнение, през 2022 година са били 242 624 броя. Това е спад от малко над 11%. Тоест, от 23-та имаме спад спрямо 22-та година, което, нали, си беше основната теза на пазара за хората, които анализираха пазара. Но тъй като структурата на сделките за страната обикновено е различна, за това ще погледнем и София отделно, тъй като за данните за сделки в София основно касаят жилищни имоти и в по-малка степен поземлени имоти, земеделска земя, което знаем е извън София град. Какво се случва в София? 2023 година 32 072 сделки, 2022 година 34 101, тоест спад от около 6%, точно така. Как се личи, че работите с анализи веднага 6%? И сега искам да цитирам част от анализа на Arco Real Estate за причините на тези спадове, които показваме в България и в София. Първо, изчакването от страна на купувачите, които избират по-бавно и внимателно жилищата и не са склонни да правят сериозни компромиси. Част от тях изчакват обаче, за да разберат какво ще се случи с лихвите по ипотечните кредити. А други пък очакват и се надяват на спад в цените на жилищата. Цените на имотите в големите градове на страната също са причина за по-малко сделки, тъй като са достигнали нива, на които стават недостъпни за част от клиентите. Липсата на предлагане на жилища ново строителство, ето тук преминаваме през още един фактор, ново строителство, а и на имоти от вторичен пазар, също може да се отчете като причина за по-малко осъществени сделки. Тоест, тук си говорим за обем предлагане. Затварям контекста и се насочвам към първия ми въпрос чак сега. Ще погледнем причините след малко, които сте изборили във вашия анализ, но молбата ми е с тебе да отворим темата с това да погледнем първо самия спад, като процент, като добре. Какво нещо е чаша, бутилка, телефон. А именно, този спад от 6%, може би даже да се фокусираме в 6%, какво разчитаме за тях? Това спад ли е? Преструктуриране на пазара ли е? Крах ли е? Някакво забавяне, което после ще излезе в някакъв пик. Какво си мислиш според теб, че можем да, как да го разтълкуваме, количеството от 6%, този обем? Да. Само по себе си 6% за едногодишен период не е малък спад. Общо взето в какъвто и да е бизнес. Не само в бизнеса с недвижими имоти. Но когато говорим за спад, трябва да се запитаме, спадаме от какво? Okay. Спрямо какво? Ами спадаме спрямо постигнатите резултати, т.е. постигнатите сделки в и цени на имотите в 2022 година. Ако погледнем ретроспективно назад последните, може би, 10 години,
всъщност повече от 10 години. 2022 година е точно така. Пика. Върха на пика на пирамидата, на планината или както искам. Тоест, ние осъществяваме спад от върха с 6%. Изключително важно е. Много малко хора осъзнават това нещо, че всъщност ние не реализираме спад, примерно, спрямо 2019 или 2020 година. Примерно пред COVID годините. Пред COVID годините. Ние все още сме на доста по-високи нива от тези години. Тоест, ние реализираме спад от една година, която аз винаги съм казал, че е нездравословна. Това не беше здравословна година. Mm. И аз се наричах еуфорична, паническа. Да. Неправилна за пазара. Аз предпочитам много повече това, което се случва в момента. Много по-балансиран пазар, отколкото това, което беше 2022 година. Да, ако гледаме чисто на търговско ниво, от гледна точка на инвеститорите, от гледна точка на брокерите и на всички участници на пазара, страхотно. Почти всеки ден се сключваха сделки, сделки на много добри нива, сделките, решенията се взимаха буквално за 24 часа, но това не е правилно, това не е здравословното. Аз не може да е дългосрочно, не може да е устойчиво. Видях неща като оставено някакво капаро за имот и след това продавачът е склонен да го върне в двоен размер, да плати неустойка, защото някой овернайт му е дошъл и му е предложил с 20 000 евро повече на апартамента. Това не беше окей. И това за всички беше ясно, че трябва да спре. И слава Богу, сравнително бързо спре. И аз лично за себе си усещам този пазар много по-окей в момента, отколкото като някаква предизвестие за някакъв балон, крах или така нататък. И той много-много логично си следва това, което се случва и в България и в света. Не толкова колкото в света, повече тенденциите на нашата макроикономика в момента. Той е неустойчив, изключително устойчив. Аз забелязвам, че малко или много той се движи и по политически сътресения или липса на решение. Винаги сме го имали това. Забелязвам го, че дори на седмична база, по някакъв път, когато се заговори за нестабилност в управлението, хората, самите запитвания понамаляват. Вече традиционно, когато предстоят избори и след избори, тук имаме около 2-3 седмици, месец след това едно изчакване. Аз знаеш, България колко много избори имаше последните години. Да. И въпреки това, смятам, че сме доста по-стабилен пазар спрямо някои други пазари, които всъщност вече също се възстановяват, говоря за Западна Европа. За Западна Европа. Те вече по повече данни се и възстановяват в момента. Сега много хубаво отваря за Западна Европа, аз оставам още на 6%. Добре. Но хващаме привържениците на теорията за това, че приключихме с растежа. Добре. Нали, защото да, ние с тебе говорим, даре, ама нека да видим откъде спадаме. Добре. Обаче те пък казват ми, добре, откъде е хубаво, ама важното е, че вече почнахте да спадате. И ще спадаме още много, така казват те. Да, за това говоря за привърженици. Да. Същевременно тези привърженици говореха за това, нали, говоря още преди година и нещо, че негативните сигнали още от САЩ през Западна Европа вече са достатъчно силни, и рано или късно ще дойдат до нас. Да. Сега въпросът е обаче, че те някак си не стигнаха до нас и всъщност това възстановяване вече започна. Мисля, че преди, трябва да си погледна, но може би преди 7-8 месеца публикувах един доклад, може би доклад или статия, не знам, от ФЕД, който реално те даваха вече прогнози за следващите намаления на лихвите. За следващите примерно 24 месеца. Респективно това нещо няма как да не повлияе върху Западна Европа и така нататък. И тези позитивни сигнали вече всяка седмица ги чуваме от различни медии и така нататък. Възстановяване на жилищен пазар и тъна и тъна. Обаче тук всъщност ние продължаваме да се чудим, абе ние България ли сме си или в крайна сметка сме скачен съд с Щатите и с Западна Европа. Защото хем искаме да понякога да се вържем към тях и да когато четем. Удобно, да. И да четем уж сигналите, които идват, обаче, като не стане, нали, даже защото малко по-късно си говорим за лихви с тебе, обаче той и при лихвите не става. Да. И сега, какво правим? Едните привърженици четат по един начин нещата, другите по друг начин. Според мен, ние не сме все още толкова развита и балансирана икономика, за които говорим за Щатите и за Западна Европа. И ние, виж, ето ще ти дам един пример. Оказа се съвсем официална статистика, че 11% от общия обем ипотечни кредити, отпуснати в България, представляват
11% от брутния вътрешен продукт. Средно за Европейския съюз и щатите е над 40%. Това само по себе си показва до каква степен бизнеса, тегло. Точно така, относително тегло на ипотечния кредит спрямо общия бизнес на най-чувствителния пазар, а това е жилищния пазар, влияе в Западна Европа. Много добър и защо там това толкова пряко рефлектира върху цялата економика. 11% официална статистика, до която съм имал достъп. И спрямо 40%, това е 4 пъти или 4 по-тежко, пъти. Или по-леко, респективно, зависимо. Точно така. Аз все още не вярвам, но смятам, че ще го достигнем това нещо примерно до 10 години, но все още не вярвам, че пазарът на недвижими имоти е толкова, толкова, той е един от основните, но не е толкова все още определяш икономиката на България. И съответно икономиката на България не се влияе още все още до такава голяма степен от пазара на недвижими имоти, за са толкова скачени така, както е на Запад. На Запад. Запад, като говорим, говорим за Западна Европа и говорим за Щатите. Да. Това са пазарите, които според мен определят начина на правене на бизнес и на, да, и на финанси. Това е моето обяснение. Все още обемите при нас са малки. Да, има странности. Ние ще говорим, доколкото разбрах предварителния разговор с тебе, и за демография. Ще говорим за покупателна способност. Ще поговорим, предполагам, и за себестойност на строителството. Това са, има странности тук. Особено отчитайки демографията в България, е странно защо пазара на недвижими имоти върви все пак с толкова положителни трендове, но ако човек се замисли, почне да анализира, има и почне да гледа локално по градове, не толкова по райони, ще видим много ясна логика. Ако човек се поинтересува каква е миграцията, нетната миграция, плюс-минус, може да забележи, че всъщност някои години назад имаме миграция обратно към България. Това са хора със свежи доходи. Това обаче само ако искаш да обърнеш внимание на тези фактори. Обръщам ако честно пред себе си. Ако те обърват твоята теория, дали говорихме за привържените определени теории? Аз, знаеш ли, не казвам нещо за да ми изнася, въпреки че ние сме в бранш. Аз и ти сме в бранш. Би трябвало да говорим нещата така както са и честно се случват на пазара, защото този, който е преминал през най-тежкото на пазара и най-доброто на пазара, много по-лесно приема всякакви такива промени и не му е нужно толкова много да изживее 6 месеца или 12 месеца някаква криза, защото той е цикъл. И рано или късно той пак ще се възстанови и пак ще дойде тази цикъл с лихви, с кредити, не дай си Боже нещо друго световно, ако се случи неприятно, което би повлияло на икономиката. Да, може би тези макрофактори наистина чисто като тежест в контекста на това, което казваш, че ние, бидейки, нали, вече близо 20 години на пазара, минавайки през всички тези микроцикли и така нататък, няма толкова значение в тия 6-12 месеца. Точно. Проблема са тези форс-мажори големите, които, за съжаление, станахме свидетели на тях, които наистина биха могли да преобърнат света, но ние трябва да се адаптираме и към тези фактори. Малко повече да спрем да анализираме какво ще стане след 2-3 години. Малко повече да се фокусираме върху момента. Момента, нали? Да. Никой не може да ви каже какво ще се случи след 12 месеца. Тук наскоро имах някакво участие някъде. Мисля, че беше в обществото на Мастърхак. И точно там коментираше, т.е. ми зададе въпрос една от участничките. Тя казва, имам си брокер от Бургас, ние с него си спорим и така нататък. Имаме теория за 24-та, за 25-та. Какви са твоите прогнози? И горе-долу в тази посока аз отговорих, че дали, ако вариант 1 да дам прогноза е да имам кристална топка, вариант 2 да дам прогноза е да дам някакви аргументи, които обаче те ще бъдат най-вероятно в посока, в която теза искам да защитя аз. Точно така. Защото, как си говорихме, ние с тебе цифри много, вариации много. И анализатори много. Анализатори много и всеки може да наклони везните така, че да стане. Да. Връщам се на причините за този спад. Тук коментирахме. Първо, да речем от последните тръгваме, изчакване да паднат цените. Да. После... Това е по-скоро резултат на другите. Да. После липса на компромиси, т.е. спряхме да правим компромиси. После няма предлагане. Така, ако трябва да го обобщиш, реално този спад, изключвайки конспиративните теории, по-скоро наистина гледаме прагматичността на пазара. Кои бяха нещата, които всъщност го предизвикаха? Реалните процеси на пазара, които доведоха до лекото оттегляне. Значи, ако можем да погледнем назад, поведението на медиите в последните 12 месеца
като казвам поведение, нямам предвид нещо лошо, а по-скоро информацията, която се спуска постоянно към крайния клиент, към хората, които са само потребители на имоти, но не са специалисти. Очакванията бяха чрез коментари на специалисти, в кавички и сериозни специалисти, всъщност на повечето хора бяха за неаргументирано, по-скоро гледайки какво се случва на запас, но без да премислят през призмата в България, всички очакваха спад. Нормално, всеки човек, всяко човешко същество иска да сключи най-изгодната сделка за себе си. Това е нормално. За мен това психологически ефект въобще не беше малък. Миналата година, ноември месец, ноември месец 22-а година беше, може би, една от най-тихите месеци, но това го споделиха много колеги в бранша и първата половина, и втората половина на декември, но айде, тя е по-празнична, да. Бяха изключително тихи от гледна точка. Тогава аз си бях направил труда да сметна, имаше над 20 статии, участия, медийни изяви, говоря в национални медии, за прогнози и повечето, всъщност 99% бяха негативни за 23-та година, което не се случи в крайна сметка. Но малко или много това повлия. Това беше и газовата криза там, ако не се лъжа. Па най-тежката зима, па щехме да умираме от студ. Па... Да, точно така беше. Да не говорим за смяната на управлението на правителството. Имайте предвид, че за бизнеса тази несигурност от това кой ще управлява след 6 месеца е изключително важна. Кои са ползвателите на имотите, служителите в бизнеса, в крайна сметка. Това са хората, които теглят ипотечни кредити, които купуват имоти, имат спестявания, но те се чувстват несигурно, както и бизнеса, тяхните работодатели се чувстват несигурно. Въпреки това, смея да твърда, че за 22-а година официалната статистика показва увеличение на доходите на хората с 20%, почти 20-19% мисля, че. Но вярвай ми, всъщност увеличението на доходите на хората е над 30-40% само за една година на доходите на хората, които са по-скоро на заплата. Да, активно заети. Активно заетите хора. Това рано или късно ще доведе отново до покупки на пазара на недвижимости. Ако се върна на спадовете, за мен несигурността е най-вече фактора. Това, което сме споменали, е фактор, той се споделя от абсолютно всички участници на пазара. Нямаме достатъчно предлагане на така наречената готова продукция, както ние я наричаме, нещо, което да е готово, да можеш да го, примерно, ако е на така наречената шпаковка и замазка, да го отремонтираш и обзаведеш и ползваш след 3-4 месеца, или пък ако е старо строителство, да можеш да започнеш да го също да го ремонтираш и да го ползваш. Да. Най-добрият вариант, и той видимо е доста добър в момента, е имот, който е готов, обзаведен, модерно обзаведен, не е задължително да е скъпо и луксозно обзаведен, но да е на добра цена. Той се реализира изключително бързо. Той се реализира на нивата и на скоростите, да, които бяха в 2022 година, първата полугодие. Така че няма толкова много готова продукция. Хората казват, ама виж колко много се строи в София, но да, но тези, особено на по-ачален етап, ако не са на добри цени и на добри условия и на по- приемлива за клиентите схема на плащане, те са склонни или да изчакат да се построят имотите, или да търсят само нещо готово. Нещо, което може да се пипне, да се вика, че може да се ползва. Хората очакваха да има, силна е думата, тя налага отрицателна психология в хората, фалити, но очакваха да има строители и инвеститори в невъзможност да си завършат сградите. Да. Слава Богу, и това го казвам, това е в полза на всички. Дори на тези, които не са участници на пазара, много е хубаво, че това нещо не се случва. Абсолютно. Или ако се случва в някакви много-много малки мащаби, в които въобще не рефлектира върху икономиката. Нито един голям инвеститор и строителна компания не е реализирала сериозни проблеми по време на... Имаше в началото 2022 година няколко компании, които сигнализираха начало на разговори с клиентите по посока повишаване на цените. Да, имаше го този процес. Имаше го този процес, но слава Богу беше изключително бързо овладян от пазара. Пазара реагира на това нещо, прие го за недопустимо. Адвокатите реагираха. Те и адвокатите на сериозните строителни компании се опитаха да повлияят, но всъщност всички осъзнаха, може би и пазара всъщност не беше толкова драматичен, че това е нередно, неправилно, не трябва да се прави. И повечето колеги, включително и ние ясно обявяваме дори на сайта си, в договорите си, че нашите цени са фиксирани и не подлежат на промяна под никаква форма до края на строителството. До приключване.
Това поуспокои хората и пак се върнаха към новото строителство, особено миналата година. Да, защото имаше един, може би, 12-месечен период, който да. имаше някакъв отрицателен интерес. Имаше реални ситуации, не слухове, не е говорене на отрицателните хора, ами реално имаше ситуации на компании, които еднолично се опитваха едностранно да повишат цените по подписани предварителни договори на сгради в строеж, което не е коректно, в никаква форма не е коректно. Да. И не би трябвало да се прави. Това но... също повлия. Има и предвид. Определено. Да. Да. Определено тази ситуация, защото тя е реално част от сегмент ново строителство, който всъщност заема немалка част от покупко-продажбите. Да. Ние ще говорим след малко. Но понеже ти обърна внимание на медиите и наистина, ако излезем от по-субективните фактори, реалните обективни фактори, дали са макроекономически или микроекономически, не можем да сложим нещо на масата, така ли, което да беше нали, нещо увеличаване на безработица, както ти каза, фалити, примерно икономически спад. Винаги съм казал да се наблюдава вътрешнофирмената задлъжнялост. Отново стигам до работодателите и тези, които изплащат възнагражденията. Те са всъщност движещите бизнеса в една държава. Вътрешнофирмената задлъжнялост в България не е помръднала в последните 3-4 години. Горе-долу си седи на ни нива. Имаше едни процеси в края на 2022, едни информации, които се подаваха, че започва да расте, но после казаха, че са спаднали. Също така и просрочията по кредитите. Също е много важно. Има лек ръст, но той е минимален и е някакъв здравословен ръст. Няма нещо, което да се сигнализира от банките като и от БНБ като сериозен проблем. Това са макроданните, които аз винаги си ги следа. Нищо не ми дава тази насока. Да. По-скоро това, което много ме притеснява е, че част от материалите или по-голямата част от материалите са внос по строителството. Малко или много строителната продукция продължава. Къде е спекулативно, къде е сериозно, продължава да поскъпва. И поскъпва, и поскъпва. Доколкото знам, камерата на строителите тази седмица пак са излезнали с някаква информация, че еди колко си процента е поскъпнала строителната продукция. Аз като инвеститор мога да дам информация към преди една година, защото аз съм с такъв договор. Да. И нямам актуално, ще имам съвсем скоро, за да кажа дали е така, но ме притеснява, че тя като строителна себестойност продължава да си расте, расте, расте. Какво да правят инвеститорите? Те малко или много трябва да покачват и продажните цени, защото и цената на труда се поскъпна жестоко, особено в строителния бранш. И може би ще достигнем там в един момент по естествен начин, в който наистина клиентите и това, което сме споменали, може би просто няма да могат да си позволят вече тази месечна вноска по ипотечния кредит. Или да извадят 30-40% от стоеността на имота авансово. Тоест, тук ще има вече обективни фактори. Това за мен е най-обективният фактор, когато стоката по съвсем обективни причини поскъпне толкова много и тук вече трябва да внимават много инвеститорите какво правят, но да не е за сметка на качеството. Защото пък нещо, което се подобри доста в последните години, това е качеството на строителството. Това, което беше между 2000-та и 2006-та-2007-та, беше просто сега, като гледам и сравнявам, то е чак се чуда хората как си приемали сградите тогава. Да. Няма общо, имаме конкуренция, имаме доста сериозна конкуренция и ние се стараем всячески да предложим някакъв по-добър продукт на клиента си, така че той да се чувства наистина комфортно в него и с минимални поражения, ако може така да се каже, гаранционни поражения. Ще продължим темата малко за ново строителство. Искам да приключим дебата само за сравнението на 23-та и 22-та. То не е дебат, ми дискусия. И сега ще изкарам ни интересни цифри, които ще така затворя във въпрос към теб. 22-та година, последното тримесечие, Q4, е с 9668 вписвания в София. Q3 е с 7402 и общо полугодието, второто полугодие на 22-та, което е нали, въпросния пик, е 17070. Това е 22-та, второ полугодие. 23-та Q4 е 10075 вписвания, което е с около 400 вписвания повече от 22-та. И Q3 е с 7001 вписвания, което е с 400 надолу.
И вече най-вероятно ти е ясно, че те си изравняват резултатите. Истината е, това между другото аз го разбрах, когато се подготвях. Да. Нали, е феноменално. Истината е, че разликата между вписванията в двете полугодия, на 23-та и на 22-та, са 6 сделки. 17070 и 17076. Тоест процентите, за които ние си говорим, са били в началото на 23-та, точно, когато е трябвало да има възстановяването на тези неща, за които си говорим така с тебе. И не случайно го изкарах това нещо, исках да го оформя като въпрос, защото нали, насякъде говорим, че 23-та е спада, обаче вторите полугодия на 22-та и на 23-та те нямат абсолютно никаква разлика, което ти каза нали, точно за това уравновесяване, за това, как му се викаше, забравих, да, една друга дума имаше такава от източното, точно за баланса, което е феноменално. А поглеждайки, аз що обичам да работя с конкретики, защото там всички конспиративни теории приключват курса. Обаче в един такъв въпроса към теб, в един такъв пазар, в който много хора имат всякакви интереси да говорят, да говорят от супер ляво до супер дясно, обаче конкретиката показва перфектен баланс, какъв съвет можем да дадем на хората, хора, как да управлявате вашите решения за пазара на недвижими имоти, при положение, че очевидно информацията, която четете, тя е тотално дисбалансирана, а пазара е хипербалансиран. Гледайте подкаста на Георги Щелян. Следете го редовно. Примерно, да, нали? Да. За да може да ви дадем за да ви нещата... кажем често нещата, да, какви да са. Много супер, това между другото много добър съвет. Това е най-добрият съвет. Много добър съвет, ще го изрежем на микровидео и ще го покажем. Може и ярко да включите. Може ярко да време и ярко да включвате като източник на информация. Виж, аз да но се много върна интересно, само... 6 делки, аз бях вау като го сметнах. Ама ще се върна и на статистиката ти. Тя е точно така балансирана, но аз бих ти казал, че ако гледаш само последното 3 месече, което е най-актуалното на 23-та, с последното на 22-та, да, ние имаме 4,2% ръст. Точно така. Тоест, ние имаме дори ръст. Имаме даже и ръст. Ако реша да го гледам така, но ти го каза по-честно и по-правилно, дайте да гледаме по-широк полугодие период. Полугодието. Защото се хващаме само за цялата година, която има 6%. Годината я видяхме 6. Но видимо тя по-стария период, първото полугодие е генерирал този спад. Точно така. А ние видимо след това вървим константно минимален, минимално балансиране и възстановяване. Mm-hmm. Тоест истината е, че 23-та не е това, което се казва по медиите. Това искам да кажа. И айде, медиите да не е сетя да са невиновни, но специалисти си каквото те казват. По-скоро, да. Аз не знам, не съм сигурен дали хората първо умеят да четат максимално добре статистическа информация, да анализират. Това е, предполагам, да. Не би трябвало да е така, защото не са длъжни да могат. Не са длъжни да може. Да, ние затова искаме да преведем тази информация и да им отговорим на въпроса, как да вземем решение. Това е много сложен въпрос. Със сигурност трябва да се контактува с специалисти, с доверени специалисти, с хора, които са от дълго време на бранша. За мен, особено в такива сложни за работа икономики, като българската, бизнеси, които са устояли по 15, 20, 25 години на пазара и са останали с добро име и са си изпълнили ангажимент, дали като инвеститор, дали като агенция, дали като оценител на недвижими имоти, кредитен посредник или така нататък, въобще не е малко и да слушаме по-скоро от тях, хората с опит и с дългосрочност на пазара. Защото хората с дългосрочност на пазара нямат чак, ние го казахме вече, но нямат чак такава сметка дори и недобросъвестно да манипулират пазара за някакъв кратък период от време. Вярвайте ми, уважаеми слушатели и тези, които ни гледате, ако има да се случва нещо, нито една наша приказка няма да го възпре. Това, което се случи 2008-2009 година, така сериозно ни връхлетя и такива неща преживяхме, поне аз лично и в личен план и в бизнес план, че не може, с нищо не може да изманипулираме пазара, с някакви приказки, статистики и така нататък. Въпросът е, когато се чудим какво се случва и имаме сравнително добър и балансиран пазар, честно да го четем и анализираме и това, което правим. Това, което говорим и днес с теб, разбира се. Ти започна с нещо много интересно, че всеки един иска да направи добра изгодна сделка и да купи на неевтино. Обаче сега ти ми това припомнеш... Това е свободния пазар. Да, ти ми припомнеш за 2008-2009 и реално отивайки на... Сега ти ме поправи по-добре броя с данни, 11-та или 12-та беше с най-ниското количество брой вписани сделки. Тогава някъде беше, 11-та мисля. Така, и всъщност какво се получава? Че не искаме да купуваме на ефтино, но на ефтиното има най-много, най-малко сделки. Да. Що?
Ами, защото хората, които искат да купуват нещо, те не могат да затворят кръга от 360 градуса и да видят всъщност, че когато имотите са ефтино, всичко друго е тотал щета. Мисля, че абе, около 17 000 вписвания бяха на дъното, т.е. това е наполовина на сега на 23-та. Да. Да. Това е 50% спад на пазара. И въпреки това, това са 34 000 участника в София, които са направили един продал, друг купил. Да. Тоест, нали, пак има не малко активен пазар, в крайна сметка. Но онази част от хората, които да паднат, много често забравят, че падането на цените ще доведе до всички тези допълнителни дефекти върху личния ни и професионалния ни живот, както ти отбеляза. И последното нещо, за което ще мислим, е да купим имот. Абсолютно. Абсолютно. Точно тогава въобще имота не ти е на план. Особено на едно по-младо семейство е как да си плата сметките, как да уредя децата си с училище, с дрехи и така нататък. За имотите се мисли, но имотите са любимата дъвка на хората. Да, да. И не знам дали в чужбина така, но според мен това е навсякъде. Мисля си, че това е някаква народопсихология и навсякъде. Тук може малко на Балканите е по-изразено. Според мен е повече. Има притча, ако няма тема недвижими имоти в YouTube, най-вероятно гледаността му ще падне с 70%. Е, има футбол, има национален баскетбол. 70% само казвам, 70%. Другите 30% ги ставят. Няма ли имоти? Ти просто нямаш представа. Само, нали, виждам, аз обичам да следя какво се случва по социалните мрежи, въобще, нали, като цяло. Вирусни теми, контент креатори, които изгряват и така нататък. Следя много канали, нали, аз включително имам освен тия подкасти, подкаст с дъщеря ми, който е за тенис, който ние, нали, си правим шоу там. И си ми е хобби. И наблюдавам, примерно, някой, който създава съдържание. Хикс ангажимент, имоти. По 10 ангажимент, после се връщаш хикс, по 10 имоти. Затова се шегувам, че дъвката на народа. Любима тема сме. Да. Искам сега малко да по-фокусирано да обърнем внимание на новото строителство, тъй като мисля, че се получава много добре структурирано в момента разговора и стигайки до обема предлагане на пазара, ново строителство заема, както говорихме, една немалка част от предлагането на пазара. Но, тук искам да дадем различен контекст на хората. И ти ще ме коригираш, ако греша. Новото строителство, за мен лично, аз го чета като забавен индекс на пазара, който днес генерира активност, но се индексира в последващ период. Защото когато Евгений строи блок и продаде 100 апартамента в първото тримесечие на 22 година, те се отразяват като статистика след 6 тримесечие, т.е. във второто тримесечие на 23-та. Точно така. Да речем. Да. Моля те да поговорим за това. Какво е твоето виждане, защото не знам дали хората, и даже ако искаш го кажи малко по-просто, защото аз понякога не ги обяснявам просто нещата, но защо всъщност новото строителство има някакъв такъв двояк характер на пазара? Хем му влияе, хем обаче може да му повлияе много по-късно. Да, ама между другото, ако контрапункт на това, което си говорихме преди малко за изравнение пазара на 2023 с 2022, според мене, ако трябва да сме абсолютно коректни и честни с слушателите, точно това се е случило. 23-та година накрая са излезнали доста готова продукция от новото строителство. Която трябва да мине през нотариус. Трябва да мине през нотариус и за хората, които по-малко разбират, минавайки през нотариус, се вписва тогава сделката. Тогава вече излиза в нашите цифри. И тогава нашите цифри, които за съжаление са единствените в България официална статистика, тогава излизат. Но ти си много прав и хубаво, че аз изключих да подем тази тема. Истината е, че това са много стартирали сгради 21-22, когато беше и всъщност най-голямо интерес към пазара на недвижими имоти. Затова, дори така погледнато, контрапункт на това, което говорихме с тебе, може би и това не е абсолютно вярната статистика. Ние за това искаме 360 градуса, на това си говорим. Би трябвало, ако, понеже имаме спад на строителната продукция и на изданите разрешения за строеж в 23-та година спрямо 22-та. 23-та спрямо 22-та има спад. Има така, спад, да, добре. На изданите разрешения за строеж. И то мисля, че са с около 20%. Okay. Би трябвало това да рефлектира, примерно, след около колкото 6 месече каза, примерно, година и половина, две. Да. Тогава само, че ако също четем честно анализите, изведнъж видим някакъв спад или застой при прямо възходящ пазар, също е честно тогава да кажем, но имайте предвид, че
имам преди 2 години доста по-малко издадени разрешения за строеж. Може би технологията на изчисляване на тези неща и направене на анализа трябва да се промени по някакъв начин. Не съм готов да предложа идеи в момента, но и това изкривява пазара малко или много. Точно на това исках да обърнем внимание. Ти си много, много прав. Когато, но, той има и нюанси, защото не всички имоти за клиентите, за хората, които ни слушат и не са толкова навътре в технологията на сделката, не всяка сделка се вписва чак когато сградата е готова. Точно така, то може в рамките на една година да се вписват. От акт 14 до... Точно така. Да. Някои ситуации дори там, дори... с някакви частни случаи, може и в други. Но да, большинството се случват от акт 14 до акт 16. Акт 14 все още е груб строеж на сградата и то оттам си има още поне година, година и нещо работа. Да. И всъщност ние имаме пак един период... Пак може да се разпределение. Точно така. Така че и изцяло не е пак и абсолютно точно да кажем, че всичко, всичко отива е на края. Разхвърля се в някакъв период. Аз даже в последната ни сграда в Дружба, която завършваме до 2 месеца живи и здрави, съм забелязал, че горе-долу една трета, дори да речем една трета от сделките ни, вече са изповядани на груб строеж по желание на клиентите. Okay, ние нямаме никакъв проблем с това нещо. Работим си на реални стойности, така че идват, изповядат, когато искат придобият собственост. Между другото и това е някакъв ефект от притеснението на хората в последните 2 години. Окей, ще влезна на малко по-ранен етап в твоята сграда, но настоявам на груб строеж да имам възможност да си придобия собственост. За да не се случват други неща, които се опитаха някои инвеститори. Тип индексации и така нататък. Точно така. Да. Вече нищо не може да ми се случи с имота. Да. Ние дори активно предлагахме това нещо, защото нямаме никакви притеснения. И това също успокояваше много клиентите да си го придобият имота и да си се чувстват собственици, въпреки че не е завършено още, но вече са си като част собственост на тази сграда. Но да се върна на предишното, това също е статистика. И тя също си влиза статистически в това 3 месечия, месец или полугодие. Да, надявам се, че наистина този нюанс така допозапълни пъзела и всъщност може би допотвърди теорията, че отново няма как да се доверим на 100% на някакъв анализ, защото той никога не може да обхване цялата картинка. Категорично. И затова в крайна сметка анализи, статистики, трендове, статии, но може би основно трябва да стъпим върху нашия личен контекст, нашите собствени желания, нашите основни цели, нашите семейни цели. И по-малко да слушам. Да. Какво искам? Аз искам до 2 години да си живея с младото семейство, с съпругата и децата в собствени имот. Защото след 20 години, може би, когато... Примерно децата обитават този имот или когато примерно е първоначална вноска за нов по-голям имот на детето или нещо от сорта. Съмняваме някой да гледа 20 години назад и да казва, ей, ако бяхме купили 3 месеца по-рано, сега щехме да вземем 300 пъти по-голям имот. Много хубав аргумент. Да. Няма да го гледат 3 месеца по-рано, а някой да го помнят. Тоест личният контекст продължава да бъде цар в сделките с недвижими имоти. Абсолютно. И оттам нататък почваме да го обграждаме вече с тия неща, за които говорим аз. И много важно да си направим хубав финансов план. Окей, колко ще ми е месечната вноска, какво мога да си позволя, колко ще ми трябва, какви са ми таксите за прехвърляне, колко ще ми трябва за обзавеждане, после за живеене. Следващите 5 години, окей, аз ще се развивам, аз съм млад човек, най-вероятно ще ми се увеличава възнаграждението, бизнесът ми ще върви, но все пак в първите 5 години, по-кризисните, след като изтегля ипотечния кредит, тази месечна вноска как ще покрива семейния бюджет? Нека хората по-скоро се фокусират върху това. Точно. Това е много просто. Даже ако искат и в това нещо, можем да помагаме чисто като финансова консултация чрез нашите прямо кредитни посредници. Този анализ е много важен, защото когато отидат при финансовата институция, тя в момента е по-рисково настроена. Тя също следи тези неща. Какви са доходите на семейството, как ще се разпределят плащанията. Но те са по-рисково настроени и са готови да дадат дори с по-малка остатъчна стойност за клиента като живот, да дадат по-голям кредит. Нека сами си сметнат нещата. Мой съвет е не повече от 40-50% от семейния доход да отива за кредити. Ще да чуете много съвети. Да. За кредити. Всякакви. Аз тук включвам лизинги, автомобили, не дай си Боже, кредитни телефони. Карти, всякакви, да. Всичко, което е задължение, да е максимум 40-50%. Тук има много теории. Някой ти казва 20-30, някои стигат до 70. За мен лично така смятам, че би могло едно семейство да се разпреди, но много важно и номинално какви са тези проценти. 1000 лева ли са, 2000 или 20 000 лева ли са. Колкото повече, по-голям може да е процента на кредита.
Така че в това отношение взимането на решение трябва да е много, много по-семейен и личен характер, отколкото слушане, четене на всякакви медии, изказвания, да, и да намериш недостатъчно там дълбок анализ и така нататък, или да се доверят наистина на хора с дълъг, престой на пазара. Които да им помогнат да Вземат решение, да, или пък да се обръщат към инвеститори, които, то вече информацията е публична, които са от 20-30 години, да, на пазара. Това е също много позитивно, че това хората вече могат да го виждат това нещо. Дори да се случва криза, това са компании с първо с натрупан изключителен житейски и професионален опит. Те знаят как да реагират. Второ, това са компании с малко или много добра кредитна история пред финансови институции. И трето, това са компании с натрупан ресурс. Дали е само финансов или имат и достатъчно машини, съоръжения и така нататък, и капацитет от персонал. Но това са компании, които не изключително големи, но такива средно по мащаб кризи биха преодолели с ни конкретни действия, защото знаят какво да направят. Малки компании с първи инвестиции, каквито сме минали всички през тях, те са много по-нормално лабилни и биха могли да реагират и дори и неправилно, или да паникьосат в един момент на пазара. Така че задължително да си проверяват и когато говорим за ново строителство, задължително и инвеститора, с който разговарят от среща. Чудесно! Минавам, говоряки за ново строителство, няма как да не минем през темата за така наречените флипари. Да. Тъй като, ще обясня сега контекста веднага, това са купувачи, които купуваха от строителите на ранен етап и по средата на етапа на строежа препродаваха на нови купувачи, в което няма нищо лошо. Конкретен цикъл на пазара го позволява. Той е много кратък период от време, даже, нали, да не кажа, че той вече се затвори този прозорец и така нататък. Но това, което е интересно първо в контекста на нашия разговор е, че това са примерно 3 сделки за един имот в рамките на 16 месеца, да, които също могат да се отразят, нали, когато имаме такъв активен пазар. Да. Но по-скоро исках да питам тебе като инвеститор, като строител, какво мислиш за това нещо, което очевидно приключи, но все пак, как го четеш това нещо като възможност на пазара на малки инвеститори да правят с по-малки суми някакви печалби, защото от една страна за мен това е поредната позитивна част на пазара, която може да привлича още участници, още фенове, още възможности за инвестиране и така нататък. От друга страна е, може да бъде пък много голям минус, защото може да се получават, за съжаление, много неприятни ситуации, спекула и така нататък. Да. Виж, първо не съм съгласен, че изцяло му преминал момента, защото първо поради две причини имам информация, примерно от офиса ни в Пловдив, за инвеститор, в който колежка е оставила в сграда ново строителство, примерно 15 капара в рамките на една седмица. Много логично е, че тук става въпрос за инвестиционен интерес, защото цените са изключително ниски, да, и предполагат възможност. Да, най-вероятно има възможности в конкретни, да, сгради, да, да, абсолютно. Не е изцяло, да, не е изцяло. Такова нещо не бях чувал от примерно 2-3 години да се случи. Да, категорично. Тук само, че е важна отметка да направим, за да се случи препродажба по време на строителството, трябва да имаме и предварително оговорка и волята на инвеститора да участва в важното тристранно споразумение. Нали? Това е абсолютно законно за хората, които не разбират, но не всички инвеститори са склонни да са съгласни някой да прави допълнителен марш печалба върху техния имот по време на строителството, защото има логика, той създава вътрешна конкуренция, ние го наричаме вътрешен канибализъм. Един вид, мой клиент става мой конкурент в моя сграда, преди да съм си продал имотите. Въпреки че, за пример, ние в нашите сгради позволяваме на клиентите, и аз на всички им разписвам тристранни споразумения, които искат да препродадат. Добре, ето, примерно ти позволяваш. Това не е ли, поне си говорим преди малко за бюджетиране на частните деца, това не е ли бюджетиране на бизнеса? Смисъл, ако моите бизнес планове са изпълнени, защо да не дам възможност на по-малки от мен инвеститори? Примерно аз съм постигнал някакъв успех, ама има по-малки, тръгват от някъде. Абсолютно съм съгласен, и то това е, пак стигаме и до менталитет, и до психология. И ти го казвам много добре. Важно е, ако аз се чувствам сигурен в инвестицията си, имам достатъчно финанси, бизнес плана и паричния ми поток е добре направен, защото има голяма разлика между това да ги имаш парите сега в банката и да си направя добре паричния поток, което е огромна болест, въобще всички бизнеси, които съм забелязал, до хора по-неопитни. Но ако си направя добре паричния поток до
предаване на имотите във владение на клиентите. Защо? Какво? Какво ми пречи това нещо? Може да ми забави с някой месец някоя входяща сума, но аз трябва, не трябва да работя месец за месец, трябва да съм с 6 месеца напред с приходите, спрямо разходите, за да мога да ги покрия. Но да, то, веднъж отваряш врата на някой по-малък, той след време ще отвори за тебе, но това е вече друга психология. Нали? Карма. Да. Когато помагаш. Но има хора, които са топ. За съжаление, на нашия пазар имаме и страшно много инвеститори, които не желаят да продават имотите си срещу ипотечен кредит на клиентите си. Там причините са съвсем различни. Нали? Вероятно се търси по-голямо участие на клиента в брой, което е вече... Нали, да. Въобще е въпрос на съмнение дали е коректна сделка или така нататък. Това за мен е във връзка с продажбата по време на строителството, но смея да твърда, че си е доста сериозен пазар в момента, ако успееш да намериш имот с приблизително добра цена или пред завършване, или да изчакаш инвестицията си в новото строителство да завърши, да го заведеш и да го продадеш. Пак казвам, може да се направи обзавеждане в момента, не е задължително да е много скъпо, но да е много функционално, с стил и вкус, и да го продадеш с доста добра възвръщаемост. Според тебе, за да дадем контекст на хората, примерно ако купуваш го, завършва се сградата, респективно го ремонтираш така нататък, след, да речем, 24 месеца, каква доходност може да постигнеш? Поне 20, което е 10% на година, което поне, е... Поне, това е минимум. Да. Но това е също един много хубав въпрос, когато, примерно, говоря с колеги и си говорим за инвестиционен процес, дори имаме такива обучения и стигаме вече до нормата на възвръщаемост, на печалба и така нататък. И аз никога не мога да им кажа коя е правилната, то няма и такава дума, коя е точната норма за възвръщаемост и печалба. Абсолютно лично и субективно решение на всеки инвеститор, какво цели от себе. Точно, да. По дебелите книги има там 10, 20, не знам си какво процента на възвръщаемост на инвестицията, възвръщаемост на актива и така нататък. Да, да. Това е толкова лично, но е хубаво да се почва от него. Окей. Искам да направя това, това и това. Добре, правя си хубав бизнес план. Ще ми останат ли тези 20 или 15 или 25%? Ако ли не, това е моята норма. Аз не работя. Така да, съм си да, решил, така да. Ще работя. Всеки различно разсъждава върху това. Си поставя плановете. Но според мен, поради липсата на хубави и качествени имоти в готови за продажа в момента, според мен си заслужава, не знам, ние статистики нямаме такива в България, доколкото знам, но най-ните равнища са много високи в момента. Това, между другото, отварям една друга скоба. Това малко или много отново ще доведе клиентите до пазара на покупка. След като видят, че найема вече на двустайно жилище скочи до 1000 лева. Да, това е пак тотално различен разговор. Да, абсолютно. Това е тотално различен разговор, но то е вързан с цялото. Да, защото пък някои казват, инвеститорите спират да купуват, защото доходността от найем спадна много, защото наймите се покачиха, ама не можаха да стигнат ръстовете на продажбите. И... Да, ама сега ги настигат, доколкото се... имам информация. Сега ние не се занимаваме толкова с найеми, но по-скоро чрез познати, чрез до някъде изделки, които правим, виждам какви са цените. Поредната метрика ми е идеята, която може да изкриви възприятието на човек, ако иска да се прави на разбирачи, да взима решение спрямо данни. Абсолютно, да, да. Така че има, за мен има супер, пазар. Супер, че отвори темата, да. Има пазари на тези, които сега вече трябва да са наясно хората, които ни слушат, че да вземеш един имот, да го обзаведеш, да го направиш стилно, да го отремонтираш, обзаведеш и да го пуснеш и да умееш да го маркетираш, за което препоръчвам да се ползват професионалните агенти, а въобще не е лек процес. И то е особено с намирането на строителни бригади, на задовършителни дейности, също е хубаво да се направи там сметката, защото тази услуга поскъпна изключително много, труда на хората е изключително много поскъпна. Има малко хора, които се занимават с това нещо, когато има малко изпълнители, тяхната цена е многократна. Важно да не говорим за качеството. За качеството да не говорим. И е много важно, когато си правят времевия план, да са напълно наясно, че са осигурили такива хора, които ще им отремонтират имотите с поне 6 месеца напред, да са сигурни, че ще работят. Защото има опасност това да забави също инвестицията. Имота да е готов, но ти да нямаш кой да ти направи баните, да ти налепи почките и така нататък. Така че и това са важни фактори. Които мисля, че тук те разбират основно хора, които са преминавали през. Да, то и за себе си, които са преминавали вкъщи. Дори за себе си, за живеене, да. Дори за себе си. Затварям темата с новото строителство, с идеята малко да... Всъщност връщам даже разговора малко назад, говорихме, ти отвори темата. Всичко се качва.
парцелите не падат. Себестойност на работна ръка, т.е. не себестойност, извинявам се, цена на работна ръка расте. Себестойност на строителство расте. Същевременно обаче изкоментирахме по-рано, че някакси мощта на купувачите вече започва да се изхабява и те стигат до, или поне на част от тях, до момент, в който наистина се чувстват немощни да поемат тези вноски, тези кредити и така нататък. В този микс, който е много интересен, къде според тебе, а и като инвеститор, все пак пряко частник в този пазар, къде според тебе бъдещето на сегмент ново строителство? Ще се чака ли такава органична тапа, така ще е кръстя на цените, просто само защото обективно купувачите не могат да отговорят на нарастващите цени? Само да кажа на всички, изключваме случая, в който някой спекулативно вдига цени. Аз говоря за обективно вдигане на цени. Трудно ми е в момента да отговоря. За мен лично това е моментът на най-голямото притеснение. Кога ще дойде момента на покачване на стойността на строителната себестойност, която ще доведе до това да не може да се продава. Защото става непродаваемо. Сега тя не расте както 22-а година. Разбира се. В никой случай. Там бехме достигнали до 40%. Говоря сега, примерно, бетонът с 4% е поскъпнал, примерно, за 1-2 месеца. Което пак не е малко. Между не, за 1-2 месеца определено не е малко. Бетон, цимент, арматура, куфражи, да. Това са много определящи и труда, разбира се, върху тези дейности, върху себестойността. То може би това е нещото, което трябва да следим всички на пазара внимателно, каква е нашата себестойност. Защото оттам ще дойде за мен лично проблемът в това възможността хората да купуват такива имоти. Ще има ли обратен регулатор? Например, ако инвеститорите под някаква форма намалят интереса към поземлени имоти, което респективно да коригира цените на поземлените имоти, което респективно да регулира обратно цените, и в крайна сметка дори доставчиците, нали, които примерно ако те намалят под някаква форма продажбите. Пазар, разбира се. Той ще и тия 3-4% ще се връщат обратно. Убеден съм, за да дигнат обемите отново. Това си е основни принципи на пазара. Когато има вече малко покупки, те и те ще реагират. Това по-скоро е... реакцията за колко време ще бъде. Аз това е ключовия момент. Цикличност. Това няма да спре тотално пазара. Да. А има и нещо много важно. Когато инвестираме, примерно ние не правиме някакви огромни инвестиции в стотици апартаменти и стотици къщи, но когато правим комплекс от къщи или строиме сгради, много точно си определяме местоположението и потенциалните клиенти. И вече там е нишово. Трябва много, особено ако строиш къщи, то е много, много нишов пазар. И там трябва да знаеш точно откъде ще ти дойдат клиентите. Една къща в София струва 400, 500, 600 и така нататък хиляди евро. Трябва да си наясно кои са твоите потребители. Как ще стигат дори до твоя имот с колата си, остави парите. Той ще може ли въобще да достигне, има ли изградена инфраструктура и така нататък. Но ти си много прав. Цената на себестойността, тя ще се вдига до един... Не вярвам да спадат и това няма как да стане разходите за възнаграждение. Не го виждам това нещо как би се случило. Тя достатъчно инфлацията е висока в момента, натиска, за да яде на хората доходи. Тя общо взето тези ръстове в доходите горе-долу покриха инфлацията, даже не съм сигурен дали успяха да я покрият. Така че те хората не са станали по-богати в България, въобще говоря за масовия потребител на недвижими имоти. Нали. За съжаление, хората по-скоро дори малко кумулативно обедняха последните няколко години. Но това, че, между другото, това, че инфлацията спада, тя мисля, че беше 4,5% декември месец. Официално, да, сега неофициално. Не я виждаме колко е, но... Даже някъде попаднах и на под 4, но вече не знам. В началото на годината, януари месец, беше 16, накрая беше 4. Да. Доходите продължават да растат, така че това също би трябвало да спомогне на клиентите за по-голяма възможност да купуват и отново да се насочат към пазара на недвижими имоти. Не, че те са излезнали от него изцяло. Но няма как доставчика на изолация, доставчика на кабели, доставчика на бетон и желязо да не се съобразява с пазара. Няма как, освен ако той не си е подсигурил клиенти за една година напред, нали, и да не се влияе от пазара толкова. Освен това и цената на парите за инвеститорите ще расте. Точно така. По сценарии. Тоест кредитния ресурс, той по-ниско, това не може да падне. Да. Напротив. Новини, мовини, това нова, кой какво ще идва, ясно е, но в крайна сметка, нали, седи тук някакво събитие, което всички чакаме.
Вижда още нещо, което да. Ти сега ми подсказваш. Много интересно. Ако следиме с какво се финансират инвеститорите в жилищно строителство в Щатите и в Западна Европа, много голяма част от тях ползват банков ресурс. Mm-hmm. Много е важно хората да знаят, че може би 90% от инвестициите, които се случват в България, са със собствени средства на инвеститорите. Okay. Това е до някъде и резултатът от изключително успешните последни 2-3 години. Да. Това нещо е изключително важно. Реакцията на инвеститорите на Запад да вдигат цени, да, невъзможност, да имат невъзможност да си завършват обектите, това, че лихвите доста сериозно по кредитите на корпоративни клиенти скочиха. България много малка част, ако не са някакви институционални инвестиции, нещо подобно, но много малка част ползва ипотечно кредитиране. Тук можем да похвалим и банките, че станаха изключително консервативни към този вид. Последните години предлагат вече този продукт към инвеститорите, но те станаха доста консервативни, предлагайки инвестиране в твоята бъдеща сграда, като инвеститор да ти дадат примерно 50% от строителната себестойност и така нататък. Което също е много важно в крайна сметка като фактор и супер, той много, го определя. Да, да. Много, така, че много добра метка. Сега до кога инвеститорите ще го имат този ресурс? Докато продължават да си строят сградите, да си ги предават в срок, да си получават парите от клиентите, то всичко е цикъл, всичко е взаимосвързано. Нали? Но със сигурност в България хората, инвеститорите работят основно с собствени средства. Чудесно, аз продължавам да си затвърждавам мнението, че правим много постъпков структуриран разговор и минавам, защото отворихме даже и за лихвите, да ни кажеш малко повече за данните на кредит менеджер. Примерно, нали, вие имате кредитен посредник в групата, какво можеш да споделиш пък с няколко думи за пазара на ипотечно кредитиране? Малко в страни справим за войн, но пък той е свързан неминуемо. Хубавото на този пазар е, особено на, доколкото знам, повечето кредитни посредници участват в Асоциацията на кредитните посредници. Ние там сме задължени да правим едни отчети. Също и към БНБ сме задължени да правим едни отчети. И най-хубавото на този бизнес е, че според мен на 99%, ако човек достигне до отчетите, ще види реалните ситуации. Това е велико. Винаги, когато съм сравнявал брокерския бизнес с кредитното посредничество, това е било за мен най-голямата разлика. Като трябва да кажеш колко кредита си пуснал на какви стойности, ти не можеш да го изкривиш там. Чисти статистики, данни. Кредит, това е голям кеф. Официални пари. Голям кеф. Така че данните там показват, както и казват и медиите. Това е, между другото, което се чете в медиите, 99% вярно, защото те използват тази официална статистика. Наистина са рекордни данните. Аз само, че се връщам и правя скоба, ако някой не е слушал тази част от разговора ни. 11% от брутния вътрешен продукт на България са отнесен към общия обем на ипотечни кредити, докато в Европейския съюз е около 40 и над 40%. Така че все още сме далеч като обеми на развитите икономики. И доколко може това нещо да влияе? И доколко това нещо влияе върху целия пазар, въобще икономическа ситуация в страната. Относно лихвите... Много е интересно. От около година и половина нашите партньори от банките споделят условията си на кредитиране с кредитните посредници и с пазара. Те са публични, споделяйки, че те са по-скоро на двумесечна и тримесечна база. Не повече. Okay. Нито една банка не желаеше да прави те, как го наричаха, забравих. Не като събития, ами промоции. Не, и промоции по друг начин го наричат. Mm-hmm. Повече от 3 месеца. Това го наблюдавам от 22-а година средата, общото на 3-месечна база. Това е, докато не чух в края на миналата година, че общото остават 1-2 месеца. И се появи там изказване, доклад ли на БНБ. Чак толкова не влизам да слушам. Аха, на БНБ? На БНБ доклада, да, който там подготви хората за вдигане на лихвите. Аз очаквах и то имаше реакция така в бранша, че банките са обявили още месец-два и вече следва това нещо. Факт е, че ние имаме удължение на текущите условия, доколкото знам, до края на март само удължение от януари месец. Сега е интересно какво ще се случи тук нататък, да. Но особено от информациите, които излезнаха вчера от Федералния резерв, от Централната банка, че всъщност по-скоро ще върват към намаляване на лихвите, основните лихви, и то не чак от лятото, има вероятност и от април месец да се случи това нещо.
Аз не знам ние за кога ще ги вдигаме така малко на майтап да го кажа. Да, нали? Да. Според мен, въпреки всичко... Може би ще вдигаме, за да се изравним с еврозоната. Точно това ще я да кажа. Въпреки всичко, по естествен начин, ние ще се изравним с еврозоната, когато най-накрая влезнем в нея, може би до година. И аз очаквам там някъде лихвите да са около 3,5-4%, което не е малко спрямо сега. Ако средно сега е 2,6%, тоест, честно казано е, според мен ще има повишение на лихвите. Това е много важно да го уточним. Ще има повишение на лихвите, но е хубаво и това нещо хората по-малко да уточним контекста. Математически грамотни да разберат какво в живота ми ще означава тези 0,6-0,7%. Дори процент да е. Да, дори процент да е. Да. Дали всъщност от 800 лева ще ми стане 960 лева вноската, защото тя горе-долу нещо подобно, примерно на база от 800 лева си бях правил сметка, ще то зависи срока, периода и така нататък. Да. То има и различни начини за намаляване на натиска върху себе си, ако не искаш да плащаш голямата вноска. Ако си на 15 годишен, направи го 20 годишен. Да. Генерално, ако ме питат, не ги съветвам, нали? Защото това е по-голяма изплатена стойност, ускъпява се кредит. Но за временно решение е решение, в крайна сметка, за година-две и мога да си остана дори на същите 800 лева. Т.е. хората да не се притесняват толкова, има решение. Нали? И другото, което е, че тази индексация в крайна сметка е процес на някакъв, е в резултат на някакъв процес, който е нали, който няма нищо общо с икономически натиск, с криза, с крах и така нататък. Точно така, пък и той е и с някаква положителна цел. По-скоро икономическо развитие, да. Еврозоната, колкото и хората да се плащат, за мен е нещо, за мен е лично изключително положително нещо за икономиката на България, за бизнеса, за правенето на бизнес с Европа. Въобще не говоря и за, че и фактори като Шенген също ще повлияят на пазара на недвижими имоти, но е абсолютно грешно да се каже, че заради влизането в еврозоната ни ще спрат покупко-продажбите или обратното, ще се увеличат рязко, въпреки че аз съм правил такива анализи на други държави. Колегите в Естония и в Латвия при приемането на еврото, цените за, в рамките на 2 години скачат с по 30%. Но в друга среда. Не в война, не в инфлационен процес. Въпреки че те, Естония продължава да са лидерите по ръст на цените в Европа и там си продължава да си растат и си растат. Без пир общо взето. То може би и базата пак е важна. Откъде всъщност да, на какво нали, тръгваме? Да. Върху какво растат. Mm-hmm. Ако е от ниска база, имат потенциал. Ако е от много висока база, може би ще се балансира бързо. Много официални пари ще се влеят в икономиката, ако влезем в еврозоната. Покупко-продажбата на имотите вече ще се случва и физически в евро, всичките тези левове, които са в наличности някъде в момента, те трябва да станат евро. Това ще е всъщност един голям обем от средства на пазара, който, ами, аз не виждам много опции, легални опции, освен покупката на недвижими имоти. Да. Така че аз лично тоест очаквам... Тоест е процес за осветляване, за който говориш. Така, да, аз се опитвам по-тактично да се изказвам. Нали? Не, да. Супер си, перфектен си, ама аз просто нали, го казвам. Ти си го казва прав текст. Нали? Има страшно много средства, които са не... някъде си стоят в момента. Да. Представям си в какви видове. Да. Нали? Си представяме всички, че няма как да излезем с тези пари, да отидем в БНБ и да кажем обмени ми ги, ако обичаш, в евро. Нали? Защото може всъщност, но трябва да докажеш. Дай, трябва ги доказваш. Трябва ги докажеш. И почваме да ги доказваме през разни строително-инвестиционни дейности и така нататък. Но те, слагам това на страна и неговата законност и редност. Но това са пари, които ще се завъртят. Те ще влезнат в... Това е важно, че предизвикат активност на пазара. Ще предизвикат. Е, за това говоря. Да. Ще предизвикат активност на пазара. Не очаквам само, че някакви бумове заради другите фактори в момента. Все пак ще се вдигнат малко лихвите. Поредният фактор да, просто, който да, ще влияе. Точно така. Ами, освен да се поориентираме вече към някакъв финал, защото наистина мина час и така много неща минахме. Много ти благодаря. Надявам просто... се, сме ги объркали хората с толкова числа. Аз много се надявам да, въпреки че вкарахме много числа и много фактори, да покажем, че това не е всичко. Добре. Тоест не е нещо, на което хората трябва да стъпят. Да. И нали, връщайки се малко назад, по-скоро да хванат личния си контекст,
да си поговорят с специалисти и ще сгубят картинката. Точно така, да се консултират с специалисти. Когато ни боли нещо, отиваме при доктора. Нали, въпреки, че се самолекуваме някои. Имаме, интернет, имаме дарби, имаме такива дарби. Но по-добре е да се попита специалиста и то доказания специалист. Да. На финала сме на първо тримесечие вече, като сме хванали тримесечията на 24-та и така ти предлагам да изкараме тук някакви кристални топки. Да направим прогнози ли? Няма да, не. В смисъл, аз не отговарям на прогнози, затова да, не питам прогнози, това беше шега. Да. По-скоро тип на база, не случайно казвам, че сме на финала на първо тримесечие, защото вече имаме усещания някакви. Да. Виждаме горе долу как стартира пазара. Днеска да си коментирахме с колеги, че пак сме в някакъв, според нас, един леко по-забързан ритъм, пак някак си се скъси срока на времето на имота на пазара, буквално излиза и се продава. Нали? Тоест вече имаме някакви данни за 24-та и има примерно върху какво да стъпим чисто идейно, да кажем, абе, представяме си я по еди какъв си начин. И даже нали, по-скоро ми се ще и да го разбиеме, не да говорим нали, като някакви лаици. Така. По-скоро да си поговорим примерно за количество предлагане, защото то беше част от разговора ни. Ще има ли екстра предлагане? Ще продължи ли да бъде дефицит добрия имот като предлагане? Да си поговорим за лихви, въпреки че ние май ги поизговорихме с тебе. Да си поговорим за ценовите нива. Това нещо, което мина сега 23-та, ще продължи ли този баланс? И да си поговорим и за обема, въпреки че разбрахме за еквилибриума, ето тази думичка търсих, последните 6 месеца и на 23-та и на 22-та, да. Тоест и тия неща да ги разгледаме четирите. Виж, нещо много важно не споменахме. Да. Ето, за да не кажат хората, че още казваме важно нещо, което ни е удобно, но никой не спомена от нас двамата, че всъщност цените в 23-та година са нараснали спрямо 22-та. Да, не говорихме за цени факт. Тоест, въпреки всичко, липсата на качествен продукт и на готов продукт кара клиента да плати малко, да плати малко повече. И тук ще кажа от първо лице. От октомври месец 22-та година, когато ни стартира строежа на последната сграда. Okay. Сега е живи и здрави април-май. Ще сме готови с сградата. Година и 8 месеца някъде по-късно. Ние имаме увеличение на цените от 9% към днешна дата. Горе-долу следваме статистиката на пазара. Тоест, okay, аз съм стартирал с една ценова листа. Лекичко съм повишал някой за мене атрактивни имоти, но в крайна сметка 9% са ни дигнати цените за на нито един имот не е свалена цената. Наистина, както кажеш, следва пазара, да. Следваме пазара, да. Супер, забелязвам го това нещо. Сега тук е въпросът колко бързо искаш да продаваш, дали се финансираш с продажбите и така нататък. Горе-долу ние гледаме да си продаваме много спрямо строежа на сградата и смея да твърда, че горе-долу към завършването всички имоти ще бъдат продадени. Тоест балансирано продаваме, следвайки възможността и да реализираме малко по-голяма печалба. След като пазара ни го позволява, т.е. ние следваме пазара. Пазара в район Дружба, където ни е последната сграда, ни е позволил да реагираме и да имаме добра цена. Т.е. важно е да кажем, че въпреки 6% спад на сделките за цялата година спрямо 22-та, която е една от рекордните, всъщност ние имаме повишение на цените. Вече за статистиката и данните за първото 3 месечие, аз мога да споделя за първите 2 месеца. Окей, okay, супер. Понеже разговарях и с нашия търговски директор преди да участвам в днешното предаване, той ми сподели, че има с над 50% повече купувачи. 50, не 5, спрямо предходното 3 месече края на миналата година, което усещахме, че не всичко е окей. В интерес на истината и януари някои колеги на пазара споделят, че им е бил доста активен. При нас не беше чак толкова активен. Но февруари мога да твърдя, че се върна на нивата от 2022 година, като обем сделки, запитвания, но той като човек опитан на пазара следи най-вече броят заинтересовани клиенти, които отправят запитвания към някакъв имот. Да, не да. Толкова и сегашната сделка, колко се случва в момента, въпреки че и тя беше на много добри нива, тази статистика в месец февруари. Нищо, на което да се хванем и да кажем вау, край, вървим нагоре. Да, да, да. Нагледахме се на пазар, който е така-така. Да. Нали, нагоре-надолу. Нека анализираме нещо, когато отминат 3 подобни месеца. Да. Той в обратната да посока е вярно. Когато има тенденция, да, е вярно. Ако трябва да се вода само от първото 3 месече и очакванията как ще бъде този месец като бизнес, категорично ние вървим в някаква доста добра плоскост на пазара. Тоест,
към крайния потребител, обръщам внимание, че може би пазара се възстановява под някаква форма, ако въобще, ако въобще е бил в толкова тежка форма. Нали? Да речем, че все пак се възстановява. Тоест връща някаква пак по-предишна активност. Да, някаква физическа активност. Да, да. Да. Това е нещо, което мога да кажа, но е много кратка базата на статистиката, за да бъда коректен и честен към хората. Това е той само, че ми отбелязва и ми отвори една много широка скоба. Да, но има и предвид, че много по-бавно се сключват сделките. Mm-hmm. И ако преди са се правили поглед 2, сега се правят по 6, по 7, връщаме се, това го виждам и в нашата сграда. Това е поведението на купувача? На купувача, да. Връщат се по няколко пъти да видят имота. Втори оглед, трети оглед. Втори, трети и чак на четвърти, може би почваме да си говорим за финанси, за начин на финансиране на сделката и така нататък. Което ти ще споделиш моето мнение, че пак е позитивен и здравословен процес. Няма по-хубаво нещо. Аз, ако щете ми вярвайте, но аз на клиентите си казвам, искам да вземете изключително решение, както сумно, така и със сърце. Отидете 5-6 пъти в събота, неделя. Последните клиенти ги карах да идват и сутрин и вечер, защото видях прогноза, че вечер ще има слънчица. Сутринта беше много студено. И аз им казах, сега е студено, сега е неуютно. Да, да. Елате да го видите. Вижте как ще изглежда, когато е приятно. После пък и като завали, когато е лошо. Дори ги карам да си представят къде ще паркирам, как ще влизам, откъде ще минавам. Тоест да си създадат представите си, да си го изживеят и ако го усетят, тогава да имат. Да кликне с тях. Цената е някакво обстоятелство към днес и сега. И тя цената е функция на това и какво си представям, какво ми се иска и какво мога да си позволя. Но ако гледаме исторически как върват цените на имотите, ако сега продаваме на 1500-600 евро в дружба на квадратен метър, не знам, мисля, че там някъде не е средната цена, след 10 години най-вероятно тя ще е 2500. И аз съм се хванал с няколко приятели на бас, какви ще са цените в София след 10 години. Супер, това ще е. Средна цена ще е около 2500 евро. Средна цена в София. Да. Това само, че е на база на общо усещане и на информираност как върви цикличността на пазара в цял свят, нали? С падовете на всеки 10-20. Според мен вече е натрупан опит, интуиция. Точно, интуиция, но нищо да. Конкретно, което мога да сложа на масата. Да, ние разбирам, не можем и 6 месеца напред. Абсолютно, никакъв шанс. Просто никакъв шанс. Така, дори малко за спорта съм се хванал на вас, защото постоянно ме питат и разни приятели. Някой му викат на интуицията 6-то чувство, аз му казвам натрупване на данни, защото съм любител. Защото съм любител на прагматичните неща. Да, точно така. Супер, Евгений, много ти благодаря. Мислиш ли, че на финала има нещо, което смяташ, че не сме покрили, а е добре да кажем в контекста на днешния ни разговор? Или мислиш, че така? Ами мисля, че доста си разчерпало си поговорихме. Аз сигурно за трети и четвърти път ще кажа хората да се интересуват от това кой е инвеститора, какъв му опит. Има достатъчно информация в интернет, има публични регистри, има информация от юристи, могат да им намерят и така нататък. Също така за консултантите на недвижими имоти. Да, хубаво е, че вече има много информация наистина онлайн, да се отзиви, там, информираме, ревюта, да вземаме, дори ако щете, преговаряйки за имота си в сградата, ново строителство, да наблюдават реакциите на човека срещу себе си. Кой преговаря с тях? Управителя, собственика, брокер, менеджер, и няма значение кой е, но как се държи с тях, как се отнася, дори така наречения body language дори. Да. Това за мен е повечето случаи покупка един път в живота. Или максимум два пъти, средностатистически. Тоест, много е важно на кой се доверяваме. За мен е изключително важно дали срещу вас един някакъв коректен, честен и точен човек. И по начина, по който дори ви структурира бъдещите плащания, може да прецените за него дали е коректен. Тоест, аз смятам, че пазар ни е много по... Зрял. Той не е урегулиран, но зрял. Зрял. Да, зрял пазар. Има доста читави хора, много... добри колеги в бранша, изключително добри професионалисти, и те натрупаха, и ние натрупахме опит и знаем как по-добре да правим нещата. Но може би като заключение да си останем най-вече честни спрямо клиентите си. Останем и всичкото ще си дойде и ще се получи. Супер! Сърдечна благодарност за вашето участие. Благодаря за това, че беше супер открит и давахме толкова много стойност. Супер си, Жоро. Благодаря ви. Уважаеми приятели, това беше епизод 174. Следващото ниво ще Лян и Георги. Приключваме сега. Пожелаваме ви хубав ден, хубава седмица, лека вечер, в зависимост от това кога ни гледате. Чао и до скоро!